Здравейте хора, аз съм Валентин и както обещах днес ще играем 99 Nights in the Forest, но все пак имам този глич, в който нямам коса. Не знам защо го има този глич, все пак. Мислех наистина да я пробвам. Днеска и какво се случва, защо ходя така, никаква идея си. Добре, имаме сак, имаме и брадва. Окей. Какво е това? И хора, видях, че така се правят нещата. И този кол виждам, че имаме две. Знаеш какво прави? Това ще прави така. Дълго, добре, окей. Сега, нека просто това го щупиме. Мога да спринтирам, мога и да спра да спринтирам. И да, хоп! Добре, значи, free reached. The map has grown bigger. Окей, значи мапът ни е станал по-големи. Ето го плаката на изчезналите деца. Да, имам динокит. Следващите не знам, но знам, че това е по истинска история, затова мисля да убия този заек. Не, сериозно, знам, че това е по истинска история и не е от най-приятните неща, които може да чуеш. Как се е чул, че Елен е ходил буквално се запази от храна, но все пак Елен е ходил на два крака в гората. И това е някак странно и какво... Хора, вие това виждате ли го къде да блести? Виждате ли го? Защото аз го виждам. Освен вълката. Аз го виждам. И ме притеснява, но ще отида към него. Защото аз съм безстрашен. Аз винаги съм бил безстрашен. Айде сега, ходиме към него. Това да не биде... баскетболно игрище. И чест! И в миналото видео... какво е това? Какво е това? Какво? Good X! Вече имам по-хубава брадва. Гасил. Какво е това, бе? Мисля да го взема, не ме интересува. Chief Metal, това... май сетих, с тези може да крафтваме. Какво? Това е пак болт. Но седна. Да. Като цяло съм разучил горе-долу някакви неща за играта и знам горе-долу как се играе самата игра. Пък и същото време, пак казвам, тази седмица ще има само и единствено Roblox. Хоп! О, боже господи! Че ме стресна, бе, ей! Какво е това? Това е Елена! Ако се доближа, взем брадвата, не ме интересува. Какво по... О, боже! Боже господи! Ей, чил! Че ме стресна, бе, ей! Ега ти тъпи Елен! Как ме стресна? Трябват ми още две дървета, за да направя каквото и да е. Къде са ми дърветата? Окей, не ме интересува. Хайде. Целта ми в това видео е да оцеля поне 5 дни. Поне. Да, ето тия мога пак да ги сложа тука. Даже. Хоп. И хоп. Валтефа на 100 000 upgraded the crafting bench. Баси яко. Трябват ми 11 за ограда. Чил. Какво е това? Bunny food. Bunny food май се даваше от зайците, да. Елотка. Хора, но ми е чудно, защото нямам коса. Storage. Искам да взема Bunny food да видя какво има там при това, защото... Мисля, че ще го взема, да. Ще го взема, за да го сложа там. Имам храничка. Като казахме за храна, след да изям няколко само за енергия. Мале колко за... Пак това нещо, това пак е чест, май. Я чакайте да видя. Какво инфо? Трейдер, имаме трейдер. Значи той е бил трейдер. Какво? Мия! Хора, тук кучето ми откача. И... Да. Отварям чест все пак.
Това какво е, бе? Това е... фенер. Окей, фенер. Имаме си фенерче. Яко. Какво е това, бе? Someone has been stalking me out here. I've seen it move out of the corner of my eye. It's a taller than any human I've seen. It almost looks like a deer. Ясна работа. Братленцето е видял същия лен, който видяхме и ние тази вечер. Учи! Какво е това сега? Какво е това? Няма да взимам за сега, искам да видя какво има навсякъде. Тогава ще преценя дали да те взема. Кол! Не, аз взимам кола, хора, не ме интересува. Ела така. Да, хайде към това. Хайде към огнището, чето се е видял. Тебе те слагам тук и тебе също. Чакай патроните! Ти базикаш се, како ти е толкова малко, бе? Какво? Flower? Ео. Тук, добре, окей. Ела ти изпържа първо. Гледате ли? Бомба! Не! Добре, окей. Да бе, ще да не вземе да стане нощ. Точно като тръгвах за дървета. Не ме интересува. Бързо. Ще цепя дървета просто. Ела тук, ела и ти тук. Не! Давай! Трябва ми за това. Кажи го, бе. Какво по... Има фризери. The hell? Има шеф. Има wood rind. Тук мога да складирам. Мисля да си направя едно такова. Окей. Щом като вали. The hell? Извиняй, ама как с легло постреляш легло с пирони? Брат, ти на пирони или на легло спиш? Регулар бед. Ще го крафтна. Слагам те тук и я. Билда бед. Окей, аз билднах бед, ама... Хубаво, че съм го билднал, сега как да заспя. Какво трябва да направя? Не знам какво трябва да правя. Освен, че трябва да ям. Аз излизам малко на лов тук. Сайк. Има едно зайче, мисля го избия. Като най-гадният човек на света. Хоп, ела тук, ела пиле, оп. Така. Цак, ела ти тук. Мултиплеер. Заради леглото. Бе, не знам, бе, хора. Това над нас, бе, пич. Да, хеп. Добре, бързо отваря, защото ми изгледа dangerous. Ми изглежда danger. Лекичко danger. Да, бе, взех револвер. Еба си якото. Значи той мога да взема, така ли? Да, окей. Какво се случва? Какво всъщност става тук? В смисъл, какви са тия неща? Do you mean, bro? What do you mean? Просто се качи горе, като... С това нещо... Бе, нещо не ме интересува. Дали е се... Ой, боже, господи. Нещо не ме интересува. Ти! Близък бой, няма да използвам револвер. Не става. Колко много храна. Да, вече имам нещо. Да. Държа револвер. Трябва да е револвер. Не ме предизвикайте, ще стрелям. Не знам как, но ще стрелям. Какво съм събрал от демек? Към есенца. Есенцето ми то. Изядох. Добре, окей.
Май видях, че имам бъни фулт. Да, бъни фулт. Къде е трейдера? Къде? Къде ще закинеш? Ако го сложа тук. Да. Да, гориш там, гориш. Здравей. Да, здрасти на теб. Окей. Това е... Бе, трябва ли да ги ям? Не ме интересува ямки. Мога да ги ям. Окей. Почти нещо. Това не ми харесва. Какво? Не. Мисля, се връщам. Какво? The hell? Това дете ли беше? Да. Чакайте малко, бе. Абе. Това беше Дино. Дино Кит. Ей, йо, what the hell? Не мислех, че въобще ще го намеря, да? Добре, Дино Кит. 46 метра на другата страна. Натам ли? Натам ли? Да, тук е. Тук е. Да, окей. Има... О, боже, Елен. Какво ако му съветна? Пиче го е страх от светлината, бе. Ти базикаш се. Мисля през деня се върна, защото тук вече... тук вече не е добре. Хора, много съм гладен. Аз мисля да отивам да ям. Ето, идвам да ям. Като без това съм се на лагера, тук пише ям. Так. Хубаво, сега мисля, че използвам револвера. Не върху това, върху и тия завързаните същества. Наречи кучета. Мултиплеер. Ден 6! Маля, аз много съм оцелял, бе, пич. Трябва. Това не ми харесва. Казва, че ни атакуват някакви рандоми. Не, това го знам просто от видеята, които съм гледал за тази игра, но просто явно като се види така... Да, ето отстрани от бандата, мах се тук. Ще окей. Значи ще му взема месото. И така, револвер имам точно. Още 6 патрона. Окей. Лодка. Не го оцелих. Не го оцелих. Малко не го оцелих. Умри. Добре, умря. Окей. Стане още двама ми остана. Презарежда бързо. Добре, трепах го той и сега време да... Ей, той е. Ела. Права се. Супер. Какво ми трябва сега? Какво ми трябва? Това не е червен ключ, пичка. Какво? Къде да намеря червен ключ? Това има някак го разбия, ключалката да разбие или нещо. Тахил? Ейо. Добре, ще се... Махни се. Ходим се до туалетна. Остави ме намира туалетната за... Осамотение, мулата. Защо всички... Брат, че са 4. Добре, ти винаги ми изкачват от някъде. Винаги ти изкачват от някъде. Перфектно. И Елена, Макса тук. Макса. Перфектно. И ги първата двойка. Аре, ти умирай. Умирай. Ти изкочи ми това пасе от никъде. Това пасе от никъде ми дойде. И сега ще взема приятеля ти да го сложа в кемпфайра. Така. Аре, варе. Не бе, аре, варе. Не, варе. Тия само двама ли са? Това направо се изтира. Аз съм гледал, че идват по 6, 8, 10. От те пичовете бяха двама. Поне се заредих това. Кемпфайра. Да, къде е Лена? Той избягал ли? Пиче избягал. Добре, мисля.
Мисля, че трябва да взема червен. Ама какъв червен? О! Не! Бати тъпата машина си. Чести казвам, бе. Защо го смачка? Имам още. Бро, ще не мога да взема това. What? Един рубин. За какъв рубин? Това мой не слуша за такива тъпотири, бе. The pet trader has arrived today. The pet. Че ти какво ще ми дадеш? Имам бъни фулът. Аз го запазих за ако те видя някъде. Дай ми го да е. Имам го текст, имам... Добре, значи остана ми... Куце... О, 15 човек! Ти отлично. Wolf pet. Пелт. Мага. Кожа от това. Кажи го, от вълк. Извиняй, ма не извиняй. Идвай така да те бия. Да те убия, просто да ти дам кожата на това. Не ти. Това гроб ли? Трябва ли да го разкопавам? Законно ли е? Община, бе, пичи, ние тук оцеляваме. Добре, тато тя ще взема. И ще махнат всичките цветя, защото не? Яка е анимацията. Дай ми да го взема това. Имам братва, не ме предизвикайте, защото като ветри... Брата, какво е това? Гудсак, аз гудсак имам, пич. Давай, нищо интересно. Знаете са по... Almost is foul. Трябва да събера кол или дърво или нещо, брат. Не, не. Мечка. Блин, мечката ме гони. Не. Трябва да се върна в лагера. И боже господи. Ти сигурно се базика с мен. Трябва да бягам през цялата нощ, човек. Това как е possible, бе, пич. Трябва да скача някъде на високо. Не, то му дреска. То може да скатери по такива. Може да скатериш, бе. Нуп. Мама са. Колко съм нуп, човек. Много голям нуп съм. Боже господи. Оля ли, боже господи. Добре, нека пък сега... Да знам да отидем да играме по отбори, сега да видим как се развият нещата. И ето ни хора, вече сме 4-ма. И мисля, че знам какво да правя. И се надявам най-вероятно да не се излъжа, да. И все пак да оцеля повече дни. Ето рана, която ще изям. Те имаше към 100 дни, май. Някъде там оцелява. Там, взимам го. Слагам, о боже господи, защо? Добре. Дете ще там успеем да търсим сам. Да, тук никой... чист. Чист е това? Чист е това. Май беше тук някакъв дайт. Добре, да го отварям. Отварям го, да. Да, бе, бата. Стига. Това вече подиграх. Човек. Теквам още патрони. Имам и револвери патрони. Супер.
Бати тъпия вълк, искам да взема желязото, човек. Флексвам, че имам револвер. Не, че това го служа така. Чак! Си, бич! Сега къде е той Елен? Искам да го видя той Елен. Опа, майстера. Ерба, къде се очите на този тъп Елен? Ето. Мупси, ела тука. Искам да се... Брото просто ще изчезна. Добре, окей. Изчезна, брото. Бро, смисъл. Къде, бре, къде ходиш ти? Гледайте анимацията. Тук е яка, между другото, анимацията. Това е бъния. Това са вълци, които аз... Тъпия вълк. Мани са от мене, бе, пати. Странното нещо. Да, ме светка нещо. Абе, ти мене ли свет, кажи ти за коя си помисля? Хоп. Трябва да направя ще се изям. Ракам камфар. Вече имаме и карта, бас яко. Искам да направим огради обаче. Това е единственото, което искам да направим. Цак, прас. Бум, бум, прас. Как го научих? Добре, тебе ще слагам в огъня. Казах, че ще слагам в огъня. Не знаеш. Инфо. На 5 супер дърво. Ела тук. То мен трябва 12. Защо ми глишва? Защо ми буква така, не знам. Да, то ни трябва 12 за ограда. Оградата сега ще я сложа... Да, не. Дем, ей, тук я слагам. Дем! Пас всяката ограда. Ето вече са намерили динокит. Брак. Който осъжа? Карен кит. Аз имам... Чил, гайс, имаме револвери. Накъде си? Отивам да търся бандаж. Парички е банда и тук бех. Цак и хора сега това отивам го слагам там. 1, 2, 3, 4, 5. С това сега мога да крафтнем фризер или съндио. Няма крафтвам нищо. Какво? Кой ден сме? Четвърти ден. Добре, така, картен кит. 657 метра на там. Айде, мате. Чай първо трябва да... Топа имам храна, колкото искам. Айде, 3 пъти за късмет. Цак, айде отиваме. Тебе те взимам се пак. Държа револвера си, така че. Бас туалетните човек. Тук и тук. Окей, you know what?
Ще отворя честът. А вие какво моля те good cakes? Какво е това? Медкит. Тейквам те. Она е ревайвната май вече. Дали? Какво? Само аз и то съм. Сме. Егати. Ейо! Сторич, пускам... има вълк. Добре, да си има. Айде. Айде още един вълк. Айде всички вълци на става. Пак как няма да умре човек. Айде бе, айде сега бе. Айде, сега трябва да ходя до другия край на картата, за да го ревайв на нашия. Защото явно се е бил помислил за много велик, много добър и... Сега, какво по дяволите? Ой! Дай го това да бъда по-бързо да го хвана той, защото... Къде е той? Супер, оставиха ме сам. Перфектно. Перфектно. Ох, ще са тъпи тия, бе. Че са тъпи. Мисля се хилна само без това. Добре. Бе, верно ли бе? Не знаех. Да хапна нещо. Хубаво, все повали. Перфектно. Хора, вече не знам какво да правя. Ако умра сега... Колко? 37 минути си имам. Леле, това вече си е даже постижение. Миналото видео колко време снимах. Към 30-39 някъде. Най-то понече. Супер е просто, че. Тия май има всяка, само без това, така че. Само някой не атакуват. Става бомба, крат. Брат. Имаме толкова много дървета. А тия дървета се стига да се обложат. Чакайте хора, трябва това сега го сложа по перфектният начин. О боже господи, колко ме дразни това. Може го по някакъв тъп начин. Нюрка. Не знам, че правя най-голямата грешка в историята на тая игра, но просто това да ми биде Ой, благодаря ти много. Взех в чина. Ден 8. Ега ти. Таки, копи. Да, бе. Копи. 10 ден. Инфо. Перфектно е, ще ни атакуват някакви рандоми, бас якото. Ще ни пребият рандоми. Това вече го очаква. Това вече не като да не го очаква. Колко би... Байкото... Копието си бие доста, бе. Остави другото, то си бие доста. Я че е така. Трябва да те хапна малко. И ти също. Бум.
Де е то радио, бе? Как? Без радио то нака... Какво? Е това. Писна ми вече от вас. Писна ми от вас вече. Ева та. Бум! Бум! Брат. Най-накрая. Добре, окей. Така, не ме интересува особено. Какво е това? Какво си ти, бе? О, Боже Господи. Хора. Хора. О, леле. О, какво е това? О, леле, Боже Господи. Аз тия 99 дни няма да намеря всички деца. Убеден съм в това. Дам съм тук на мисля да намеря децата, ама аз най-вероятно няма да ги намеря. Се спася задник. Мисля се връщам в Кемпфайра, то вече няма какво да си лафиме. Боже Господи, Кемпфайр ми е на много малко. Трябва ми дърво нещо. Добре, чакай, отивам да взема дърво. Това ще свърши работа. Да имам нищо на свърши. Чакай! Така и така. Ко, ето. Ето ко. Поред това ще го стъпя. Сега кола го слагам 12%. Това е панишно. Не искам да звуча неблагодарен, ама това нищо не ми върши, бе, пич. Братле, не се бъзикам, това нищо ми върши. Моля ти се, не ми кажа, че ще ми дойдат 8. Защото ми дойдат 8, аз няма как да се справя сам. Колко са? Двама? Двама ли са? Въсекото. Дай главата. Не, дай главата, брате. Прос! Знаеш какво? Писна ми вече от вас. Писна ми от вас. Мале, аз ги напучих на шишча, брат. Това нещо го слагам тук. Така. Слагам те в кемпфайра. Не, ти няма да се почиваш. Не. И ти си тук. И ти ела и ти да ти сложи. Къде е тъпият Елен? Добре, окей. Искам сега да дойде да ме гони, нали, защото е много бърз. Много е бърз и ме стига винаги. Имам чили. Добре, окей, чили. Не бъде чили. Бомбоклят! Дай му! Отивам да си рискувам жестоко живота. Ден 11. Окей, значи това с тия неща няма да се разберем, пич. В смисъл, извинявай, ама... Къде беше... Какво сега? The pet trader has arrived today. Остави ме на мира, бе, пич. На тебе нищо не ти правя, остави ме сега. Какво е това, бе? За револвера не... Да, за револвера става добро. Презареждам. Окей. Да, окей. Окей, добре. Ясна работата. На колко демидж би? Как ме сцепиха тя
Пум. Боже, господи, това бие жесток демидж. Пум. Пат. Личи ли ще си играе в Fortnite, а? Добре, револвер. What the hell? Боже, господи. Боже. Предполагам, че това кафелото трябва да бъде кръв. Ей, йо! Чил, бро. Бро, чил. Искам ми кажа, че той Искам да ми кажа, че той психопат Елен е убил по този начин мечка и той е от той е рандом. Той е? И тук искаш да ми кажа, че се намери детето. Чакай ма. Ето тук се го намери. Open the chest. The hell? Не са ли го видяли? Копи, аз вече имам едно. Това не ми трябва. Имам пушка, така че няма да ме е страх, бе. Мене не ме е страх от нищо. Добре, страх ме. Да, ей, йо. Хора, явно това ще бъде от цялото видео. Просто няма как да издържа повече от... Да, се стигна също до 13 дни заради уния. Все пак. Опа, не, чакай, излизам. Няма смисъл, няма как да издържа повече от тия дни. Разбирате ли то? Не, хора, няма как. Просто няма как. Не. Това ще бъде от цялото видео днес. Надявам да ви е харесало. И ако ви е харесало, преснете лайк бутона. Коментирайте. Не, всъщност. Да, коментирайте който искате. Без хейт, разбира се. И да. Абонирайте се, лайквайте, гледайте. И да. Айде, чао, гайс. И до следващия път. До нови срещи.